този има Peugeot, а ето го и този с чернополови тънки очила. Той е архитект и харесва Saab. Проучванията показват, че шофьорите на Saab са най-образованите хора на пътя. 9-9 дава на марката клиенти, за които другите само мечтаят. Тази кола тогава е била тъмната страна на луната на Saab. Първият им голям удар. Такъв, който винаги ще помним. И изглежда никой от моделите последвали 9.9 Turbo не притежава същия характер. Но го имат. Това тук е BMW от 80-те, висящо по таван на 2,40 над земята. И ще го пуснем. Се сплесква като... Не искаш да си вътре, ако падне от крана по таван. Не знам, ако си Ричард Хамънд, си окей, но всеки друг. Да, това е смазано, воланът е упрял в тавана. Нека видим какво става и когато пуснем Saab 900 от 80-те, от същата височина. Не мога да повярвам. И аз. Няма как. Виж това. Мисля, че даже би успял да излезеш. Изумително. Чувал съм, че Saab правили колоните толкова здрави, че когато пускали коли в ралита, не се налагало да слагат клетка. Трябвало да слагат заради правилата, но не било нужно. Скоро си говорих с приятел, който е главен дизайнер в друга шведска компания. И той каза, че никога никой не разбира защо един Saab струва толкова много, докато не го блъсне. Saab винаги са били болни на тема сигурност. Преди да пуснат модел на пазара, се убеждават, че може да понесе абсолютно всичко. Дори челен удар с лос. Това внимание към детайла води до някои проблеми при разработката на 9000. Защото за да има икономия на средства е проектиран заедно с ланчия тема. Идеята била зад различните емблеми и под различните карусели да има еднакви коли. Както и изглеждало. До момента на краш теста. Инженерите на Ланчи описват резултата като перфектен, а тези на Saab, и това е цитат, категорично недобър. И в този момент Joint Venture се разпаднал. Saab направили колата от по-дебела стомана и с по-големи джанти, както и с напълно различна задна ос. Тези принципи обаче излизат скъпо. И Saab губили пари с всяка произведена кола. Дори рекламирането и като шосеен изтребител не помогнало. Saab 9000. Докато през 89-та Saab не бил купен от General Motors. За да се опитат да налеят малко финансов ум, GM пратил група директори в Швеция, които казали: вижте, това е Vectra от нашето подразделение Opel. Сменете купето и емблемите и направете вашата нова кола. И толкова. Разумно и ефтино. Купе и емблеми. Saab ги игнорирали толкова категорично, че новият 900 получил 70% нови части. Когато дошло време за смяна на 900 с 9.3, директорите от GM отново отишли в Швеция и казали: ето и този Opel Vectra, и този път сме сериозни. Купето и емблемите. Нищо повече. И познайте, шведите отново откачили. Толкова, че дори между осието било различно. В един момент счетоводител от GM отишъл в Швеция, за да провери защо Saab им струва толкова много. Качил се в новия 9.3, включил навигацията и си казал: я чакай, това не е наша система. И бил прав. Saab инвестирали сериозни средства в разработката на собствена навигация, защото според тях тези на GM не били достатъчно добри. В крайна сметка General Motors казали: стига.
Когато Saab преработвали тотално инсигнията на Opel за своя 9.5 през 2010, началниците в Детройт дръпнали щепсела. Марката сама по себе си ще запази някаква остатъчна стойност, но мощностите й ще бъдат разделени и разпродадени. В последния момент се намира купувач, холандец, собственик на малка автомобилна компания на име Спайкър. И за да тръгнат постъпленията, трябвало да вкара новия 9.5 в шоурумите възможно най-бързо. Поради което колата излиза на пазара преди да е завършена, превръщайки се в комерциален провал. През януари 2012 Saab затваря врати завинаги. Значи това е последния Saab, този в който сме в момента. Да. Това е последната глава. Наистина много харесвах как правеха нещата. Saab ще ми липсва. Това е тъжен ден. Тъжен е. Тъжен ден е и за шведския град Тролхатън, където през последните 60 години работната сила се е старала да бъде различна. По-добра. Само Да Saab. мисли извън клишето. Тъжен ден е и за нашия приятел, архитекта, който вече ще трябва да кара серия 5. Но все пак има капка утешение, защото нека не забравяме марката на двигателят, задвижил първия реактивен изтребител. БМВ. Тъжно, наистина тъжно. Добра кола.